Само да ви подопря, че ви снимам, нали, да не се притеснявате. Няма никакъв проблем. Не е забранено, позволено е. Ето ви парички за главата, ще трябва да ги избориме сега. Заповядайте долу. Не, няма да слизам. Напускате превозното средство, така не се Защо? плаща. Защо да Нека се да го чакате заснемем, малко ние сега? снимаме работата в момента. Защо Ще не заснемем се... Не, преброяването няма да на слизам парите. аз обаче. Ще Къде пише, че трябва да слеза от Къде? рейса, за да Къде си трябва да преброите слезете? парите? Вие трябва да слезете. Не, аз няма да Така слизам. не се плаща, ние не сме монетен Това двор. български Разбира пари ли са, се, да? господине, да. И защо не ги Много приемате? добре. Не ги приемаме. Що? Трябва да слезем долу и да ги преброим. Не, няма да слизаме долу, ще си ги преброите Не, ще ги тук. преброим Точно тук. това ще направите, да. Добре, Ай, ще извикам почва. полицая. Извикайте полицая да видим какво ще каже той по въпроса. Що няма да кажа, ще обясни, че долу се брои това. Кой го Схемата, казва това която нещо? сте направили, Каква схема по сме наредба направили? се прави. Каква наредба? Искам да Вашата прочета схема. къде пише, че се Не. броят парите извън превозното това не средство. се. Сядай, колежки, и брои. Айде. Започвай да броиш, аз ще Снимат те в момента, ще станеш медийна звезда. Извикай полицай. Точно това правя, държа да ме снимат. Да. Държа да ме снимат. Аз също Да. държа да ви снимам, да. Чудесно, радвам се, господине, разбирам схемата ви, забавляваме. Приятно ми е. Забавляваме, да. Изключително ме забавлява, Абсолютно да. ви забавлявам. Колкото повече губиме времето Не на губи никой контролите, време, толкова никой не по-малко губи времето. ще... Вижте, губите ми времето в Губите момента, медии. да. Не, вие губите моето време. Абсолютно, да. Вашето какво време? Това е вашето време. Моето време какво е? На човека, който се Вие плаща, разполагате да. с свободно време, Ага. за да може да се държите така. Вижте, аз ви давам време до Софийския университет, където ми е спирката. Ако не сте си изброили парите до тогава, си е ваш проблем. Чакаме полицай точно там. Добре, чудесно. Щом ще е там полицая, дано да е там преди да стигнем. Аз в работата на полицая не се върна. Да, да. Това е. Ама не искате да си свършите вашата работа, нали? Ето, Не, плащам аз- си главата, вие не искате да вземете парите. Ето Това ги, не бе. са пари, това са стотинки. А, не са пари, така ли? Не, това са стотинки. А вече България няма 40 лева стотинки, е така ли? глобата, не 40. Точно толкова съм ви събрал. Даже може би са и повече, ама трябва да си ги преброите. В лева. Вие нали знаете валутата на България какво е? Да. Как се казвате? Я ми кажете, искам да ви видя името. Не ме докосвайте, Искам моля. да видя как се Само казвате. Не ме докосвайте. Да, Само не ме удрахте ме, вижте какво ми направихте ръката. Да. Защо не искате да си вземете парите за глобата? Да. Взимам парите. Айде бройте. Това няма да ги броя. Взимам ги на Ама аз не доверие, знам защото колко са, Вие защото... казахте, че Ами 40 добре, лева. не съм казал, казах да си да, Не ви ми се гаврата. разкарайте, да. Не, Гаврата е няма да се. жестока, само че Харесва ми. гаврата е срещу нас, защото Не е искате вярно, да плащате господин. 1,60 за Искам това нищо нещо. аз. Има община за това. Точно Аз така, вие изпълнявам работите за общината. задълженията си. Много е лесно да Не се чувате. криете, мен Никой не това се ми е крие. работата, Както разбирате? виждате, ето, аз не Да. крия нищо. Точно така. Криете се вършим си зад работа. това нещо. Няма такова нещо, господине. За Малко вас ме нормално ли е да Не, се увеличи? ходя Не, личния. не. Пипате, бе, За вие ме вас пипате. нормално ли Искате ли е? наистина Вижте да какво ми дойдете? направихте, бе, госпожа. Ето вашата колежка. Вие ме Вижте забавлявате. ми ръката. Кой ви е направил това? Хубава работа. Ама има го тук заснето, ето Вие е защо тази ме жена. пипнахте? Не съм ви удрала. Въобще не съм ви удрала. Не съм. Когато сваляте пътници от рейса, не ми закривайте камерата, ако обичате. Не ми, имам право да сня. Вие сте общински работник. Имам, че съм общински. Не съм Точно общински. така. Общински служител сте вие. Щом ние ви плащаме заплатите на вас, Вие ни плащате. точно така. Снимането ще го подведем под отговорност. О, разбира се, подведете ме. Съдете ме, да. Абсолютно нещастници. Сега ще си вземете ли парите или какво става? Аз ще ме черпите едно возене. Така, о, супер. Вие сте ларж, бе. Евалата. Продължавайте да ни снимате. Снимам ви, да. Ще ви пусна и във Фейсбук после. Е! Едно на едно.